Здравейте хора, аз съм Мини и днес отново снимам на Майнкрафт. Този път ви обещавам, че точно тази поредица ще си я продължа, понеже другата я загубих и не можах да я намеря. За тези от вас, които не знаят, аз снимам на телефон от приложението Mobizen, а за тези от вас, които знаят, не е нужно да казвам. Сега, както знаете, аз или първо храна, или първо дърво. Но в този случай е първо храна, понеже намерих овце. Те са много важни именно за легло. Но да намеря още една, за да си имам едно легло. Защото с две вълна не можете да си направите легло. За тези от вас, които са нови в канала ми, аз съм още малка. Не е точно малка, аз съм Добре, както и да е, това не беше точно ясно. Исках да кажа, че съм малка и още не знам целите неща в Майнкрафт. Не знам точно всичко за Майнкрафт. Но да спрях на пауза, понеже сестра ми дойде. Точно за това спрях на пауза. Така, хора, сестра ми ще дойде в моят сървър, нали? Нали? Да. Добре, ма изчакай само да се върна до началото, защото аз малко се отдалечих. Крейт ли са? Не. Ти? Не. Вау, тук има кон. Да няма. Ето. И спусна ми кожа. Ти къде си? Тук съм чак. Показа ли ти са? Не. Аз намерих сърцето. Ще направиш поне едната на Крейти. Ето, Кейти се присъедини. Ма... Къде си ти? Не знам. Я изчакай малко. Я къде си ти? Виж ме на къде си. Малко проблем. Изчакай, идвам. Ако намери пътя. И да, мисля, че го намерих пътя. Или пък не. Я виж кучи. Не. Къде си? Не знам. Дали не е и това? И ти ако можеш да намериш и това. Изчакайте. Хора, за малко ще се направя на геймод. За да намеря къде е сестра ми. Кой геймод? Геймод 1. Я, къде си? Мъртваш ли от мястото? Мръднала ли си или не? Много ясно. Къде отиде бе? Аз дойдох тук до тебе. Ти къде си? Там, дето ти беше. Аз бях ето на това. Здрасти. Къде сме? Чудовище! Това съм аз, бе. Хайде, идвай. Да, как да дойде? Мими! Слизай. Сам Мими умирал.
Добре бе, слизам. Мимо, стига си ме удрила. Ами аз не те удрям. Не, никъде не ходи. Пак има някакво чудовище. Бе, това съм аз, бе. Следвай ме. Как не ти запомних облеклото? Ще ме направиш ли на крейти? Не, Защо? никой няма да е на креатив. Аз съм така слизам. Стига да е... Тогава ще ме направиш. Аз не мога да те направя. Не можеш. Мога само мене си. Можеш от моя телефон? Не мога от твоя. Можеш. Не мога, защото сервера не е твой. Нека сега да видим да се търгуваме с тези виличари. Чакай ме, изчакай, аз се слезнах. Ела бе. 19 жито за един емералд. Ти си фермер. Ти си пуска фермер. Ново фермер. Само фермер или има тук? Аха. Тия селяни засяват по-лисичко. Добре, ние ще си живеем в една малката къщичка. Но лекалце. Кирко, може би. Една брадва. И ми стига. Къде си? Ти къде си? Идвам, чакай, не излизай вънка. Виж къде си. Ма тук съм си до фермичката. Тогава се махам. Що? Така, не искам ти да идваш. Ма аз няма да идвам, аз ще бъда тук в това сърце. Вътре ще си. Няма, това ще си е моята къщичка. Аз там ще си живея. Тук ще има ли чест? се набра нова. Има чести, има хляб, саплинги, ябълки, супер. И ще трябва да ходим да спим. Аз пък отивам в търговия. Ти ще играеш ли въобще? Ти, аз те виждам. Ау. Престани, бе, но стига съм се намесвала. Къде тази да и ти до задния? Това ми беше моята къща. Кити, трябва ли да спиш или да се разкараш от сървъра? Това ще е моята къща. До мене.
Ама не да оставиш отворено да е. Скелети, крипъри, тук всичко. Тия селяни. Тук. Воу. Кейти да ти дойде ли на гости? Не. Това зомби пак кой иска. Даже нямам нищо да ти кажа. Нищо не си купуваш. Коя къща си? Да, дето би си бях. И си събирам тук левел. Какво ще правиш? Лягам. Това е моето легло. След колко минути ще стане? Не знам, ама и двете трябва да спим, а пък това е легло, аз си го намерих. Сега си ме удряла. Удрям селяните. Дай мен удари, когато аз станах, нали? Да не ставаш. Стига, Опа. ма. Всички ми са брадвата. Ти имаш ли легло? Не, нямам. Това е моето легло. Така, хора, ще приключвам с клипа и ще снимам нов.